Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, но рецептите са побъркани, втора част. Първият ви хареса доста, но разбира се, винаги може и още. Като както ви обещах, ще взема някои от коментарите ви и ще направя рецептите, които сте пожелали. Имаше хора, които казаха да направя стълба, бутон, врата и други такивата. Днес ще изпълним всичко това. Като този път съм с други модове, които може би ще бъдат малко по-добре синхронизирани, плюс че версията е малко по-нова. Друго аз да ви се оплача, снимам клипа в 4:13 сутринта. Така че не се очудвайте, ако ме видите по едно време да съм е така направил на стола. Другото, което е доста хора ме питаха, как се казва този мод. Ами, за жалост, това е един лаунчър, който си има вградени модове и всеки по-отделно няма как да ви го кажа. Затова най-добре просто да погледнете долу в описанието и ще оставя линк към самия лаунчър, който ползвам. И в него си има всичко готово, но разбира се, трябва да имате и платената версия за Майнкрафт. А в момента ме пусна с някакви невероятни неща. Нека изтрият тези глупости. И като цяло имаше някакъв хейт коментар за това: о, аз съм нуб, играя с карта. Не, приятел, самия мод добавя тази карта. В смисъл, аз не съм включвал абсолютно нищо допълнително. И защо за бога започнах от второ ниво? Получил съм един куп айтеми, майко мила. Оле, това някой да го чете. Имам кит тулс. What? Синглплеер да има кит, интересно. Разбира се, вие ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И тук пред мен веднага виждам някакви неандерталци, които танцуват и пеят. Искам яс. Приемете ме във вашето племе. Моля ви се. Ще бъда крава като вас с тази прекрасна опашка. Добре, я малко да ви почупя аз тук къщичките. Надявам се да нямате нищо против. И да се опитаме да крафтнем крафтинг тейбъл. Окей, това работи. Добре, ако поставя пържола, няма нищо странно. Сега поне имам инструменти за разлика от преди. Ай, тези ми надуха главата. Ай, ще смлъкнете ли малко, бе? 4 часа сутринта, какви са тия работи? Чакайте да се изключа ауто-джъмпа. Между другото, версията, на която сега играе, е доста по-нова от тази предната. Така че се очертава да има по-интересни неща. Аз трябва да се разкарам от тук, главата ми ще гръмне. Взимам си това нещо и се чупя. Мае, тези звуци са като в някаква джунгла. А бас като ходя... И... Майко мила, това е пълна лудост. Добре. Да видим. What? Някаква руда? Ами е пръчка, ако направя. Unknown Receive Result. What? Даде ми теракота. Реално така получавам мистери айтеми. Blaze Burner. What? Аз така мога да си игра до утре, бе. Добре. Да видим. Мога да взема и малко земя. What? Bamboo Dirt. Това е някакво странно нещо. Само, че този път не ми дава нищо. Така. То си има определени неща, които могат да се правят. Не всички рецепти работят. Така. Ама както вие казахте, нека пробваме да речем да направим врата. Майко мила! What the fuck? Добре. Това ми продупчи ушите. Фай майко мила. Я да пробвам да режа дърво с него. Пак и бруталната резачка. То не работи, бе. Това явно е за нещо друго. Чакайте да го разкарам, че ми наду главата направо. Добре. Ами ако искам да направя... Pleasure Plate. Construction Block Powder. Интересно. Има физиките на пясък. Добре, да направя още дърво, да рече... Да речем това. Ще ми даде стоун слабове. Окей, когато правиш дърво, стоун слабове. Ами ето така. Добре, това си работи. А! Мога да си направя...
Чакайте малко. What? Това е някаква дреха? Въй. Окей. Okay. Как беше за случайния предмет? Аз малко забравих. Не беше ли само един блок, а ето така в средата? Ясно, той има значение къде се поставя. Или не. Просто понякога дава рандъм айтем. Ето така. И... кожа. Добре, да видим какви айтеми можем да получим. Не всички рецепти работят. В смисъл, трябва да си определени айтеми. Добре, а това нямам идея как се ползва. Я да видим розичката. Със сигурност трябва да има някаква рецепта с нея. Ето така. Оу! Това е лед. Интересно, някакви замръзнали плочки. Добре, няма ли да ми даде някакъв нацепен меч? Пробвам да взема малко трева и някакви ей такива храсти. О, тук има някакъв витро, да, май. Але, това няма чупене. Не. Не мога да си направя брада с тази трева. Няма рецепти. А, тук има някакви други цветенца. Я да видим, има ли нещо с тях? Не, тъжно. What? Това са гъби. Искам да намеря камък. Стойте. Ей, тук ще издълбая малко. За да взема камък. Надявам се да има кабълстон. Да, ето. Добре. Нека го вземем. What? Даде ми въглища. И злато? Окей. Okay. Странно. Ама не знам как да си направя стикове. Едно камък прави нищо. Две камък прави нищо. Така, нищо. А, книга. Или някакъв байндър по-скоро. Бъди. Бъди карт байндър. Трябва да бъде това за бога. What? Нямам никаква представа. Моля? Това е за някакви машини. Окей, изглеждат невероятно, но и тея си нямам как работят тия чудеса. По-скоро тази книга да я сложиш в машината и тя да ти подрежда нещата. Както си ги написал тук или нещо подобно, така го разбирам. Така няма нищо, няма нищо. Клей, сериозно. Ще дам 6 камък за клей. Боже мой, забравих да направя чест. А, моля? Дръжка. Мога да си я въртя. Супер. Отново безполезно нещо. Тук има риба. Дайте да я убия. Да видя какво ще ми даде рибата. А, моля? Даде ми нещо въртящо? Какво е това? Изглежда супер странно. Като шурикен. Като фиджит спинър. Не мога да направя нищо с него. Ами с рибата и с нея нищо. Честито. Тук има вълна. А, чакъл. Не знам как да направя стикове. И не мога да пробвам кой знае колко много рецепти така. Гравла ще ми даде едно голямо нищо този път. Миналия път ми даде нещо. Но и аз не помня какво беше. А! Гледайте какво намерих. Чудесно. Надявам се с това нещо да има някоя друга рецепта. Ами не, няма. Но се сещам нещо, което мога да направя много лесно. Като например да пробвам рецептата за легло. Тук има достатъчно вълна за едно легло. Ето така, даже и килимчета мога да пробвам. Каска. Окей, когато вълната ти дава каска. И то желязна. Интересно. Седалка. Вижте, това има някаква логика. С вълна да си направиш една така пейчица или там каквото е. Трябва ми още обаче. Да видим друго можем ли да направим. Добре, не така. Да пробваме рецептата за леглото. Да видим, стискам палци за нещо интересно. Роба. Вещерска роба. Брей. А реално и така дава рандъм айтем. Не. То си го дава когато си иска.
Айде да игра, искам да ми дадеш случайен блок. Искам да си пробвам късмета за последно. А, ето го. И... Платинум кирка. Това би трябвало да бъде много по-здраво от обикновената. Нека го направим ден, че така не се търпи. Добре, нека пробваме, нека видим разликата между тази, която по принцип е енчантната с efficiency. Майко мил! Какво направи това, бе? Къв си ти, бе? Чакай, това аз си го направих? Мисля, че робота ми пуска някакви... тайни неща? Нямам никаква идея. Ай, тази чупи по-бавно, ама тя е без efficiency. Пък си нямам идея как мога да си направя обикновена кирка. Ух, това ми свали кръв. Чай да хапна тази риба. Така. Казахте ми да пробвам всички видове цветя. Аз тук, освен тия червените, друго не виждам обаче. Нека... потърсим... А, кокошки! И тези дропват някакви такива кенжалчета. Пера, пера исках. Ще ми даде ли... Ау, нещо се чуда, се взривява. Няма нищо с перата. Края ще умра. Аз ще умра, това няма идея какво е. Някакъв змей. Който е много силен, между другото. Бих го. Бях на косъм да умра. Дърт. Дали с дърт има някаква рецепта? Чакайте. Чакайте да пробвам някоя друга рецепта с това. Няма. А! Моля? Някакво животинче? What? What? Медальон. А това какво е? Holiday pet only works during Petmas. Чак на 14-25 декември. Изчезва и от тука. Това е някакво коледно. А това какво е? Пише... Така... Не мога да го пусна. Ето. Някакво ability активирах. Hero... Да съм герой на някое село. А, това... Крипъри ли трябва са? Майко мила. Това изглежда плашещо. Има ли някаква рецепта с него? Да видим. Имам и въглища, мога да тествам и тях. Имам 32 паржоли. А, въглищата правят столчета. Окей. Мога да си направя заведение. Или театър. Паржолите, предполагам, нищо не правят. Ами златото? Не, само едно за нищо не става. Добре, дайте да хапнем, че... Трябва да се регенерирам бързо. Какво става, бе? Това заради... медальона ли е? Няма значение. О, цветенце, добре, да видим. Това цвете какво ще ми даде? Прилича ми на кукиче, пък нямам идея какво е. Сериозно. Диоритови слабчета. Ако правилно видях и го произнесох. Тук имаме лава. Можем да вземем някоя руда. Чакайте. Тук има въглища, не. Нещо желязо няма ли да има? Това пък какво е? Обувки? Сериозно? Приличат ми на потури. Къде ги сложих? Аз ги сложих някъде. Не ми дава да си ги сложа върху мен. Интересно, не знам защо. Други цветя, които мога да тествам. Виждам и жълти пред мен. Джетпак! Искам да си го сложа. Това е златен джетпак. Само, че не знам как се презарежда. Пак тяхто мога да летя. Я да има жълтите цветя, какво ще ми дадат. Така. Това е вещерско оръжие. Което, разбира се, нямам идея как се ползва и има 7,5 атак демидж. Чудно ми е дали това цвете мога да го направя на цвят, ако си го поставя тук. Не. Не става за жалост. О, бамбук! И него мога да тествам. Тези големите рози не знам дали съм ги пробвал. Аз трябва да си изхвърля малко неща от инвентара. Защо не повечето? Трябва ли са ми?
така или иначе просто разглеждаме мода. Аз май хвърлих и другото цвете, не знам. Пчеличката Мая, здравей! Пясък не съм тествал. От бамбука най-вероятно ще мога да си направя пръчки и да видиме още доста рецепти, надявам се. Не. За жалост, бамбука ни дава панталони, но не и пръчки, както трябва да бъде. Пясъкът не ми дава абсолютно нищо. Лошо. То повечето неща не мога да ги тествам, защото не искам да читвам. Събирам материалите така. Мисля, че е доста по-интересно. Но определено ще ми трябва повече време. Тук има сняг. Аз си хвърлих лопатата. Теми, знаех си, че не трябва да я хвърлям. Медуза. Тук някъде има бос медуза. Мале е само да я ме изяде. Аз няма ли как да го взема и така? Не. А! Вижте какво намерих. Това мисля, че го няма в обикновената Майнкрафт. Нека видим дали има някаква рецепта. А! Шлем! Предполагаме само това. И е доста по-силно от той. Трябва да си сложи панталона. И тук виждам някакво момиче, което искам да пребия. Ми даде листа. Добре, да пробвам дали мога да направя нещо с тях. Не. Теми. Съжалявам, че те убих. Тук пък има друг бос. Какво става? Я вижте какво има там. Това е... What? Барел, който не мога да отворя. Някакъв чест. Това трябва да бъде много, много мощно. Това е 16 армър. Това е каска с още повече. Майко мила, това ми напомня на World of Warcraft. А мога ли да го счупя набързо? А така. Бахтяк я съм дек. Я да пробвам дали мога да направя нещо с това. Не. За жалост абсолютно не. Това има 22 атак демидж. Ще бъде много мощно. Копие. Кендали. Лъжица има. Сериозно ли има голем? Здрасти. Ядай ме колко пъти ще трябва да го ударя. Този е 50 кръв е. Мале, доста му свалям на удар. Побавно се зарежда. Аре бе, няма ли да умреш? Добре. И го. Айран! Айран! Най-накрая взех айран. Добре, че го спалнах. Помислих си, че направи голяма глупост, ама уви не беше така. Нямам... Теми... Мога да си направя щит, само с един айран. Това е много добре. Този щит е с... 320 защита. What? Това дори нямам идея какво е. Ех... Така ми дава армър. Който е с... 16 армър, не, по-добре не. Още едно айран ми трябва за бутушки да пробвам. Но това моето определено е много мощно оръжие. Няма ли още един такъв съндък? Там има нещо. Количка. Дали тази количка мога да я направя на рецепта? Я да видим. Не. Тук се парзаля. Това е готино. Виждам няколко неща, които предполагам, че мога да убия. Това бяга. Майко! Става тука! Не, абсурд. Тук е мазало. Стълби ми казахте да проми такива работи. Чакайте малко, че аз отнесох. Нека видим сега.
стъкло. Не ми трябва. И неща предполагам нищо не мога да направя, защото са си вече крафнати. Динята обаче. Може да има нещо, което може да се направи с нея. Меч. Добре. Но е слаб. Чакайте да вляза в тази къща. Пусни ме на гости, приятел. Няма да крада. Рандом блок лаук скрол. Интересно. Това не съм го виждал. Рецепта. Това вече го вземах. Леле. Добре. Да видим. 15 секунди остават. Ама това как работи? Някаква рецепта съм отключил. Пас. Още едно такова. Леле майко. А, получих меч. 5,1 атака. Та ти се не види. Ама с лев чифт правеше нещо. А това е за детайли. Мех. Мога да се телепортирам с десен бутон? Ама аз наистина съм магиосник. Я да проме това. Какво има? А, мога да пром рецептата за хляб. И ще получа меч End Sword, 16 атак демидж. Този е окей. Доста мощен, предполагам трябва да убия прасето. Да. Мале, какви извънземни неща има. Погледнете ме. Приличам на някакъв сериен убиец от Люлин. И последна къща за днес, да речем. Тука... О, правите, извинете. Съжалявам, обърках къщата. Та да видим дали в тази къщурка ще намеря още един съндък. Да. И в него ще намеря... нищо интересно. Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.